Сега през гара на европейското по футбол, което всички ние, включително и националния отбор, гледаме по телевизията, е ред на едни млади надежди. Наша разтревожена зрителка ни изпрати видео как се вихри бъдещето на българския футбол. Вижте! Получихме любопитно видео от наши зрители. На него се виждат кадри от заведение, в което деца с еднакви анцузи се вихрят на чалга купон. Дрес-кодът на участниците в партито не е случайен. Това са момчетата от футболния отбор на Марек. Юноши младша възраст, набор 2005. Ай, честито! Купонът е по случай доброто представяне в престижен футболен турнир в Италия. Провел се в края на април. А всички разходи по участието на момчетата са заплатени от президента на ФК Марек Борис Паризов. В заведението в град Сеграте, близо до Милано, е и самият Паризов. Кръшният мъж до певачицата. Силно се надяваме да не са присъствали чужденци. Какво толкова, Мария? Човекът си е платил за оркестъра и сега си бичи кючека, без да му пука от 10 годишните деца наоколо. Още повече, че в българския футбол това е съвсем нормално. Какво искаме, като тон за кючек се дава от главата на самия футболен съюз? Младите футболни надежди имат от кого да вземат пример. А и видимо са поощрени както от президента на клуба, така и от треньора си Анжел Кючуков, който снима кючеци с телефона си и сам се включва в тях. На фона на поредния европейски футболен форум, минаващ без българско участие, няма как да не направим тъжната аналогия между децата и техните батковци от националния отбор. А докато българският футбол още от юношеска възраст се изявява ярко в чалготеките, вероятността да се изяви и по световните терени клони към нула. Е, може към малко по-изискано да прозвучат. Както се казва, каквото ръководството, такива и младите ни надежди. Дано само не изпращат SMS-и на съученичките си с текст: малко коте, кючек има ли?